Happy birthday. Дай да видим. Живота в комфортната зона. Пускам ви субтитри. Ето сега ще видим как всичко може да се обърка. Готови ли сте? Happy birthday, Wojak. Here you are. Wow, I will practice every day and I'm gonna be the best guitarist in the world. $405 and Libby. $410. There are the four bids. Гледаме за живота в комфортната зона. И всичко, което може да се обърка. Ето маняка е бил с мечта да стане най-добрия китарист. А пък тъй като гледам, май нищо не се е получило. Tonight, I will have to sit down at the computer and look for a better job. This looks interesting. Така, в момента гледам как маняка си търси работа, да. It's too late. I'll check job offers tomorrow. I will start exercising on Monday. Само че кой понеделник, на коя година, никой не знае. Между другото, сега започвам аз да тренирам, много се надъхах. В смисъл, не очаквайте нищо, кой знае какво. В смисъл, вие какво да очаквате? Това аз няма да го показвам. Ама да. Тъй, че ако някой продава гири, дъмбели и такива работи, call me. Tomorrow, I will start buying only healthy food. Look at those lucky ones. They are rich, famous and in shape. Да, винаги е просто късмет. Изобщо работата се губи. Всичко е чист късмет. Ама да, като цяло това е да живееш в комфортната зона. Чеш на работа, цял един ти е гадно, отвратително ти е, каниш се такъв, мале, само да свърша, прибирам се и си набирам най-яката работа, прибериш се, седнеш на дивана, стане ти комфортно и гледаш видеа на котки. И междувременно чакаш, нали, на теб да ти се усмихне късмета като на това, да може и ти да си в добра форма и да си богат и известен. Hi. Would you like to go out for a coffee? Не! Can I take you? No, I smell like a big grilled chicken. Maybe tomorrow. Hey Wojak, hiking on Saturday Early in the morning? at 6 a.m. Probably won't make it. It's too late. I should have looked at job offers. I'll do it tomorrow. И така, живота се минае, като са всички вече са на 60 години и нали пак може да си променя живота, но много си изтарвал вече. Да, тук вече е стая, просто
Всичките ми мечти просто се изпариха. Ух, човек, направо такъв настръхнаха, what the fuck. Тъй. Да, с този клип направо. Ма да, в смисъл, бачкайте просто за мечти си. Не го оставите за утре, защото става това. И да, цял живота в комфортната зона не е добре. Нали, дългосрочно.